Здравей, Юли. Здравей. Чистите изложба в Арте. Благодаря. За тези, които те познават, е очаквана изложба с очакването какво ли този път Юли ще поднесе в това много особено пространство, камерно. Изложбата ти е спирка по дългото ти трасе на развитие. Вече може да се каже, че имаш солидно изградена пътека в своето си развитие. Може да започнем от това, че си възпитаник на Николай Майсторов и на Долорес Дилова в Академия Паскин. Това по някакъв начин те препраща и те ангажира с познаване на живописта от нейната вътрешна страна, уроците на Николай Майсторов. И тези, които си спомнят, знаят, че имаш един първи етап, който е много дълбоко вътре в лоното на живописта, т.е. твоята живопис е изключително богата, сложно нюансирана, богато колорирана, на ръба на чистата абстракция, т.е. активите на чистата живопис и на чистата абстрактна живопис са предпричина за твоето тръгване в живописта. Това беше и 90-те години, когато това беше много актуално. Имаше какво още да се довършва в полето на живописта. След това ти се случиха много неща. Пак в общия дух на времето беше изкушен и потегли към големия свят. Там се срещна с друг контекст, друга културна среда. Когато се върна, нещо от твоите първоначални опити, експерименти се беше променило, а и самата българска среда се беше променила. Тръгна една цяла вълна на нова фигурална картина. И ти в това пространство се включи по един много твой, много личен начин, като най-естествено в твоята фигуралност се появиха кодове от съвременната визуална култура. Вече фигурите и пространствата в твоите картини не бяха разколорирани, картинно решени. Появи се по-скоро една рисунка с тънки препратки към илюстрации, към комикс. От тази непосредност на онова рисуване, което е в бързите формати на рисунката, се появи. Появиха се и препратки към документ, към фотография, извадки от реалността, която ти се умя да трансформираш в картинни пространства. Имам предвид цялата серия, които тръгнаха от едни снимки, които документираха ловните успехи на една ловна дружина. Там се появи и някакъв социален твой рефлекс. Другото, че самата ти живопис се обнови. Появиха се едни точки с препратки към поп-арта, с препратки към Дамиен Хърст, примерно. Пък те излязаха от равнината на картината по някакъв странен начин. След това се появиха други твои хрумки. Това заставане пред необозримостта и пред тайната на света. Имам предвид цялата ти серия с едни цветни балони, които на преден план човеците бяха обърнати към зрителя, но гледаха в безпределността на някакви сини, розови пространства, малко в позицията на Джеймс Търил, това разтваряне в цветни небеса. Появи се метафизичен хоризонт някъде. И стигна до тука, като за мен е много любопитно, може би, в ситуацията на изолация на COVID се появи много силна авторефлексия, много силно обръщане към себе си, домашното занимание, малкия формат. За всичкото това нещо ми се иска да разкажеш. Какво е това, което показваш ти, на какво е резултат?
Това са две серии в момента, които показвам. Едната е Дългото пътешествие, другата е Реалността е загадка. Дългото пътешествие е серията с художниците. Нея започнах в първите дни, когато беше времето на самоизолация по време на пандемията. И всъщност всички бяхме затворени в къщи. Но някакси времето, някакси нещата бяха много сгъстени. И всъщност това ме провокира да по този начин да я развия тая серия. Тя в самото начало почна с едни други работи, те бяха няколко, така, които просто имах нужда да започна с нещо, което е по-различно. В тази серия най-важното е всъщност това, от което започнах. Това е огромната значимост, която художника придава на неговата работа. Може би само в неговото съзнание я има тази значимост по някакъв начин. И затова в центъра на тези работи е художника. Това е неговото пътешествие във времето, в състоянията му, в предизвикателствата, които среща, вдъхновението, и то стига до някакви гранични състояния. Така, като опитвам да погледна на това нещо и с известна доза ирония в тези работи. Иска ми се да са малки, така да въздействат интимно и да бъдат точно като извадки от дневник, нали, в които се разказва една история. Добро решение да се измъкнеш от предизвикателството и от високата мярка на темата. Опия и екзалтацията на художника, творческото вдъхновение звучи много патетично и намерил си решение как да говориш за тези неща без излишния патос и без излишното героизиране. Твоя герой, да, да. Много странно, хем е митично героичен. Художника е митологичен герой. Той отваря световете, той е въоръжен с едни големи четки, той е готов да се сражава, а в същото време е леко смешен. Той е с едни големи мустаци, Салвадор Далийски, с една бурна брада, с едни кичури и с едно здраво телосложение, такова Зевсово. Да. Звучи всичкото това нещо биографично и автобиографично, но се отнася още към съдбата на художника, към неговата екзистенциална и творческа драма, да постигне, нали, застанал пред неразпознаваемостта на реалността, да я открие и да направи в своя творчески опий, да направи отговор на тази загадка. В смисъл, как се чувстваш като реализиран? В каква степен? По отношение на тази широка представа за изкуство и за харесване и не харесване. Срещата с критика, срещата с публика. Къде седиш в това нещо и къде намираш основания за бъдещи такива пътешествия и походи? Също да. Съм удовлетворен от, нали, от резултата, че можем да си покажем нещата, нали, като пътуваме и това, дето се харесват. Но всъщност от работата, нали, аз даже ги изчаквам така да мине много дълго време и тогава мисля дали е хубаво или не е хубаво, ами по-скоро мисля утре какво ще нарисувам. Очакваме с нетърпение какво ще се случи, какво ще ни се случи на всички нас. Живееме в това напрежение. Големия въпрос, който отваряш за какво е реалността, тя познаваема ли, тя продължава ли да е загадка, мисля, че това е неразрешим въпрос и докато седи този въпрос, ще има необходимостта от хора на изкуството, които да търсят отговорите. Ще има необходимостта от философите, които да търсят отговорите.
Многократно беше обсъждано края на изкуството, края на историята, докато има голямата загадка на големия въпрос за смисъла, за екзистенциалния ужас, за екзистенциалния мрак, докато има метафизичния хоризонт на очакване, художникът ще бъде тая тънка мембрана, която ще резонира в тези високи измерения, разбира се, много повече на ниво на интуиция, на открита интуиция за истината. В основата е различният начин, по който хората интерпретират действителността. Всеки го разбира по различен начин. И всъщност реалността, нали, това е някакси за мен. Нали, цялата съвкупност от всичко това, което мислят хората, всичко това, което съществува, а то цялото е едно цяло. Неразгадаема е. И в този смисъл не съм песимист. Изкуството няма да свърши, докато има живи хора, изправени пред бездната на непознаваемото. И тук идва отговора на художника, за което може да ти благодарим само. На добра част на изложбата. Благодаря.